Доста оживено тук в Борисова градина. Какво правят местните гамени, какво ги кефи в пейка партито, сега ще разбера. Гледайте ни! Какво правите тук? Пивам си биричка. Какво? И записвам номера телефони. Какво ви кефи в пейка партито? Защо не ходите по заведения, а сте тук? Ами защото по заведения трябва да си вързвам колелото навън. Не мога да чопля сенки, колкото и тривиално да звучи. И освен това тук познавам много хора и мога да ги срещна. В заведенията не знам дали ще срещна хората, които срещам тук. Пейка парти определено. Въздух си е въздух, природата си е природа. Заведението, колкото си задимено, слушаш само глупости. Тук на спокойствие, на чист въздух. Какви са предимствата на пейка партито? Ето мацката да каже. Значи първо, времето е много хубаво, не вали. Искаме да сме сред природата. И второ, на крешме много по-скъпо. Какви са предимствата на пейка партито пред това да се ходи по заведения? Цената на бирата. Много сложен въпрос. Еми, цената, въздуха, хората, всичко. Каква е най-подходящата музика за такова импровизирано пейка-парти? Чалга! Не! Рок!